Днес имаме хъски, певица за разресване. Изпей ни нещо. Хайде. Хайде, певицата. Така. Добре. Гребените, които нещените. Да, мила. Така са всички гребени. Стой. Момента си казва думата. Така си. Така, гребените, които днес ще ни трябва за тази прекрасна хъска, са фурминатор, иглена четка и гребло. Айде, заваряме. Къся коса, идеално се сваля с фурминатор. Ще се ми да видите какво става. Къде направим? Наблагаме хубаво докато. Вървим постепенно. Дългия коса попашна с греблото. Наблягаме хубаво при ушичките. Както и опашката. И така продължаваме хубаво да разресваме опашката, топенцето, разленцето. Вече може да вземем и игрената четка. Отново се минава цялата. Покажи колко козен свалихме. А? Не? Ако ви харесва съдържанието, което качваме и искате още подобни видеа, може да се абонирате с нас. Също така може да ни подкрепите, като споделите нашето видео с приятели. Това много ще ни помогне. Благодарим ви от сърце и до нови срещи от екипа на Doggy Grooming.